Здравейте и добре дошли в каналът ми. Днешното видео е вдъхновено от произведението на известни художници, чието картини ще се опитам да пресъздам върху тези малки кръгли платна, които сметнах, че ще са чудесен вариант за поставка на чаша. Първото платно реших да бъде посветено на картината на Ван Гог Звездна нощ. Преди да започне обаче същинския процес, нанасям този цвят като основа. И това го правя, защото ако погледнете отблизо картината, ще забележите, че цветовете не са нанесени чак толкова нагъсто и базата прозира тук-там. След като основата изсъхне, може да преминете към самото скициране на обектите. Искам да кажа да не се старайте да се получи перфектно. Важното е горе-долу да нанесете линиите, които ще ви служат за ориентир по-късно. И вече преминаваме към интересната част. Това, което отличава картината и прави като цяло творчеството на Ван Гог, е начинът, по който той използва линиите. Водещото тук е следването на посоката с кратки движения на четката, за да се запази динамиката на образа и да се изгради илюзията, че картината сякаш се движи. Искам също да подчертая отново да не се старайте да направите картината идентична с оригинала, защото това на практика е невъзможно. Важното тук е да опознаете самата техника и да се забавлявате, отколкото да се стремите към съвършенство, тъй като все пак това не е хиперреализъм, а е съвсем друг стил на изобразяване. Така че тук по-важно е да ни е приятно и оттам нататък вече каквото се получи, такова ще бъде. Може би забравих да спомена, че използвам акрил, за да нарисувам всъщност трите платна, които рисувам в това видео. Ги правя с помощта на акрила. Смятам, че тази боя е подходяща за този вид картина, защото по принцип акрилната боя не позволява чак такова смесване и блендиране на цветовете, а тук идеята на самата картина е много далеч от това да постигнем, както казах вече, някакъв хиперреализъм. Тук е на големи участъци нанасена на боята, която не трябва по никакъв начин да е прелята, трябва просто да е поставена там, разбира се, долу-горе на правилните места. Накрая нанасям предпазващ лак върху акрила, но е много важно да се уверите преди да го нанесете, че боята е напълно изсъхнала. Следващата картина е ренесансова. Това е сътворението на Адам от Микеланджело Буонароти, която е част от тавана на Сикстинската капела. Тук ще се опитам да пресъздам докосването на двете ръце, което в интерес на истината беше огромно предизвикателство за мен, както и изпитание за нервите ми, тъй като преливането на тоновете с акрил е доста трудна задача. Тъй като самата структура на боята прави всичко по силите си да не ти съдейства. Затова се извинявам предварително, че главата ми не веднъж или два пъти влиза в кадър. Започнах с небето, след това добавих тези облаци и трансферирах скицата на ръцете върху платното с помощта на червена креда, която така нанесох плътно на гърба на скицата и поставих отгоре върху самата повърхност, минах отново с молив отгоре
И по този начин аз отпечатах ръцете. И тук вече се опитвам се да нанасям самата боя и да я преливам, което, както казах вече, не е никак лесна задача. Затова и доста често главата ми влиза в кадър. Накрая просто реших да изключа камерата и да я довържа на спокойствие. Защото има го и до някъде това, че когато се опитваш да запишеш нещо и искаш да го направиш наистина да се получи хубаво и някак си се притесняваш и не знаеш дали ще се получи, което доста благоприятства това действително да не ти се получи. Затова просто реших да бъда по-благосклонна към себе си и да изключа камерата и да го направя на спокойствие. Тук решавам да нанеса още малко обем върху облаците, тъй като ми изглеждаха доста двуизмерни. Реших да просветля малко и ръцете на места, където трябва да са по-светли. А накрая реших да добавя още бяло и към самия фон, за да мога да отсека, така да покажем, ръката, за да не се слива чак толкова много с небето. И общо взето това е завършения вид на картината. Накрая отново добавям запечатващия лак. Последната картина е тази на Клод Моне, Водни лилии. Тази категорично е моята фаворитка, тъй като творчеството на Моне ме впечатлява изключително много. И следвах идеята на картината, но я направих някакси по мой си начин. И тук ми харесва много това, че картината не внася особена конкретика, т.е. това, което имам предвид е, че ние виждаме изобразени водни лилии, така че където и те да са разположени, пак ще бъдат водни лилии и пак ще се приличат. В тази последна картина си позволих си да не гледам толкова оригинала и просто да се оставя ръката да ме води. Това е за днешното видео, приятели. Напишете ми в коментарите, коя от трите ви допада най-много. Ако ви хареса видеото, моля ви дайте му палец нагоре и се абонирайте за канала ми, за да не изпускате следващите видеа, които съм замислила. Чао и до следващото видео!